След няколко дни мълчание, Служебното министерство на отбраната разпространи позиция до медиите, в която твърди, че се правят погрешни внушения за увеличаване на военното присъствие на НАТО в Черно море. Военното ведомство твърди, че е продължило позицията на кабинета Борисов 2 за засилени учения и предно разполагане от срещата на върха във Варшава на 8 и 9 юли 2016 година. Тогава страната ни наистина одобрява провеждането на повече учения, но е категорично против създаването на флотилия в Черно море. Аз бих стигнал дори до крайности в тази посока, Черно море да бъде обявено за демилитаризирана зона. Зона без воен, без подводници, без кораби, защото това е зона, в която очакваме да се добива газ, където всички държави имат туризъм. Казахме, че предното разполагане да, съвместните учения да, съвместни патрули да. Единствено се обявих против, че докато аз съм премиер, флотилия в Черно море няма да допусна. Агенция Франс Прес обаче през уикенда излезе с материал, който твърди, че миналата седмица на срещата на върха на НАТО в Брюксел военните министри, в това число и на България, са одобрили разполагането на военни сили на Алианса в Черно море, нещо срещу което страната ни е била против през последните 9 месеца. От БСП защитиха служебното правителство, като обявиха, че то продължавало политика, водена от предишния кабинет. От ГЕРБ пък ги попитаха риторично защо служебното правителство, което според тях си е на БСП, продължава политики на ГЕРБ, след като социалистите са твърдели, че това, което се прави, е пагубно за България. Днешните събития са следствие от решение на правителството на Бойко Борисов, потвърдено от неговите двама министри още през юли 2016 година. На срещата в Брюксел, сега на министър на отбраната, министър Стефан Янев е потвърдил нашата позиция. Е, ако това е така, чуйте сега какво са говорили БСП и сравнете това, което те са говорили и това, което сега правителството прави. И какво трябва да направи според вас БСП и нейния ръководител Корнелия Нинова? Примерно, НАТО е унищожител на българската армия. Съвместната охрана на българското въздушно пространство е по-унизително дори от Ньойския договор, знаете го, той цитат. Ястреба Борисов се опитва от вчера да се превърне във връбче, но нещо не му се получава. Няма да влизам в тона на тази дама, защото съм джентълмен. Но ако не бях джентълмен, щях да сравна с някаква птица. Но не е ястреб. Борисов сравни ситуацията с разполагането на сили на НАТО в Черно море с позицията на БСП по други въпроси, която е била една преди и съвсем друга сега. Вече правителството на БСП участва и на Европейски съвет в Малта. Ако те бяха против санкциите на Русия, преди всеки съвет Доналд Туск се обажда на лидерите или премиери, или президенти, или канцлери и пита имат ли да вкарат извънредна точка или нещо, което да разгледат колегите. В случая можеше да бъде да паднат санкциите за Русия. Колкото знам, това не е направено.